Модул 1. Ритуални рецепти и тяхното документиране чрез използване на съвременни дигитални технологии. Съдържание за дигитални материали. Избор на ритуална рецепта. Как да изберем ритуална рецепта за дигитализация? Целта на тази презентация е да обясни как да изберем ритуална рецепта за дигитализация. Първо, от решаващо значение е да разберем какво представлява ритуалната рецепта като наследство и защо трябва да бъде запазена. Освен това се въвежда набор от критерии, които да се прилагат, за да се определи дали дадена рецепта е обред, както и целият процес, който трябва да се следва, за да се създаде цифрово представяне на рецептата. Поради глобализацията и достъпността между различните националности съществува риск ритуалните кухни на различни държави да създадат фюжън кухня, смесица от кухни. Ето защо е изключително ценно да се съхрани обредната кухня, заедно с нейните етнокултурни черти, както и фолклора и традициите, свързани с нея. Важно предизвикателство за местните общности е да разпознаят своята храна и кулинария като наследство, за да запазят своята идентичност и да гарантират, че това знание се предава от поколение на поколение. След като една рецепта се счита за ритуална рецепта според набора от критерии, тогава цифровите представения са един от начините за запазване на ритуалната рецепта. Критериите за идентифициране и избор на ритуална рецепта. Да бъдат практики, представения и начин на изразяване на местна идентичност. Да бъдат признати от общностите, групите или индивидите като част от тяхното културно наследство. Да се предава от поколение на поколение. Да се пресъздава от местните общности. Да бъде резултат от взаимодействието с природата и местните, регионалните история и памет. Да уважава културното разнообразие и човешката креативност. Да има опасност от изчезване на рецептата или на нейните съставки. Да бъде ресурс на традиционни занаятчийски техники. Да бъде част от ритуали или празнични действия или дейности. Да бъде част от социалните и обществени практики. Да бъде част от обществено или частно събитие с голяма важност. Да бъде резултат от местни или регионални познания. Гастрономическото наследство включва умения, знания, практики, вярвания, ритуали, традиции, преживявания, изкуство, занаяти, емоции и здраве. Всички културни аспекти, свързани с това как една общност придобива, съхранява, приготвя и използва своята храна. То също така включва всички особености, свързани с различните полове, както и различните сезони на годината. Трябва да знаем как се приготвя, обработва, кой го приготвя, какви прибори или инструменти се използват, кога се приготвя, кой яде и откъде се яде. Гастрономическото наследство също така включва културния контекст и ритуалите и разказването на истории, което го обгръща. Чрез ритуалите се празнува и се създават чудесни спомени на участниците и на общността като цяло. В разнообразието си гастрономическите традиции отразяват множество ритуали, които трябва да бъдат запазени не само по отношение на приготвянето на храната, но и нейната консумация. Също така, ритуалите, свързани с храната, отразяват историята на една общност, нейните влияния, вярвания и суеверия. След избора на рецепта се препоръчва следното, за да създадете дигитално представяне на рецепта под формата на видеопрезентация. Кратко въведение относно важността на ритуалната рецепта като интегриращ елемент на идентичността. Важно е избраната рецепта да бъде представена по професионален, комуникативен и приятелски начин. Тъй като рецептата е неразделна част от общността, е необходимо да се уточни как рецептата е свързана с нея и защо, независимо дали е свързана с религия или местна традиция. Връзката между религията или местните празници и гастрономията. Храната е тясно свързана с религиозните вярвания и практики. Чрез групите хората комуникират и споделят интерпретативната идентичност на своето съществуване. Ритуалната кухня е неразделна част от местните обичаи. Тя е винаги свързана с местните празници и е начин за запазване на местната традиция. Посочете как и защо е родена рецептата и значението и за общността.
Обяснете местните вярвания и връзката им с храната, ако има такива. Например, в случая на християните, хлябът представлява тялото на Христос, а виното – кръвта на Христос. Религията като културен елемент се намесва в приемането на самата храна, като определя какво може и не може да се консумира и с какво значение. Обяснете стъпка по стъпка приготвянето на ритуалното ястие, от начина на приготвяне до достигането на крайния резултат, включително времето за готвене. Съставките са от основно значение за рецептата и трябва да са изтъкнати, защото със сигурност хората ще ги свързват с района и с типичните продукти на района. Важно е съставките да бъдат представени по ред и да се посочат съответните количества от всяка една. Накрая, подробно представяне на традиционната подготовка. Могат да бъдат включени субтитри.